представител на работодателите, Кънчо Стойчев, Съюз произведено в България, за щастие и експерт-социолог. Здравейте и добре дошъл, господин Манолов. Добре заварен. Добър ден. Господин Стойчев, и на вас здравейте. Благодаря, добър ден. Този съвет на папата мъдър ли е към нашия премиер за проверка на обществените настроения преди да се взимат големите решения? Аз даже бих добавил и друг един исторически случай за онзи мъдър цар, който държи под трона винаги калните обувки, за да не забравя откъде идва и всъщност на кого служи. Мъдър е, разбира се. Истината е, че хората в момента в България са достатъчно степени на разочаровани. Лесно е, когато едно правителство започна да пада да го оплюем. Не става дума да го черним и да обясняваме какво черно е това правителство и как било най-лошо. Не, това безспорно не е най-лошо, но истината за това правителство е, че то не подходи адекватно към кризата, а кризата е преди всичко енергетическа криза. Още в началото на годината на всички беше ясно, че това е дългосрочен проблем за цяла Европа и за целия свят и че трябва да се вземат бързи и дългосрочни действия, които дават перспектива пред производителите, пред индустрията. Първо се забави правителството с действията, второ половинчати действия. В голяма част от Западна Европа знаем, че се фиксира определен процент на компенсации, така че да може, независимо, че поскъпват усилите, все пак производителите да планират някакси да оцеляват. У нас това не се случи, действа се месец за месец. Даже имахме парадоксален случай, когато компенсациите се показват май месец, ние ги научихме на 15-16 май, ако не ме лъжа памета, някъде там беше. Тоест, представете си ситуация, при която вие сте пуснали машините в началото на месеца, произвеждате каквото и да било то и не му знаете стойността. Тоест, вероятността да се окаже, че накрая сте произвели нещо, което не може да бъде продадено поради неговата себестойност, е огромна. Това е недълновидно мислене. Второ, самият тип компенсации в България, те са крайно недостатъчни, защото спрямо средата на миналата година, точно преди една година, въпреки всички компенсации, ние имаме на над 2 пъти, 2 пъти и половина по-скъп на ток. Никъде по тази начин се обратно да се действа, повече, че няма основание в България. Не ви чуваме много добре, ще ви помоля да не се движите, защото разговорът ни ще продължи малко по-дълго. Искаме да сме задълбочени и полезни за нашите слушатели, а и господин Манол вече в студиото, за да попитам как политическата криза влияе, освен в разговорите, в емоционалните ни междуличностни спорове, на българските граждани, в тяхната собствена лична стабилност и най-вече в сметката на личния ни портфел. Когато политиците са в такава ситуация, не знам, в борбата мисля, че се нарича клинч тази стойка, какво е отражението върху публиката? Добър ден и на господин Стойчев. Ами, отражението, усещане за несигурност, което е най-опасното, и то не касае само гражданите в битността им на граждани, защото гражданите са участници в стопански оборот. И оттам нататък това напрежение и тези негативни очаквания се калкулират за всичко, което се случва. Например, когато един гражданин е някаква малка фирмичка, която се занимава с нещо си, и той е уплашен, и когато тази малка фирмичка трябва да продаде на някого нещо, той калкулира страховете си в това, което произвежда и продава. И оттам нататък по веригата се случва всичко. Той е такъв елементаризиран пример, който ви давам, но за съжаление ужасно представителен. И това е една от причините да гледаме това, което се случва на пазара, защото, нали, с увеличаването на мащаба, това, което говорят, става все по-голямо и по-голямо. Добре, ние чухме критики към така наречените антикризисни, антиинфлационни мерки, които се могат предвиждат да, с актуализацията на бюджета. Но сигурни ли сме, че дори така критикувани, тези мерки все пак ще бъдат приети и ще влязат в сила и ще дадат глътка въздух поне на някой в българското общество, защото покрай кризата изобщо не е ясно дали ще се стигне до второ четене
стигне на тази актуализация? Не, аз не мисля, че няма да се стигне до второ четене на бюджета, защото в този бюджет са всички критики, които могат да бъдат отправени към него, са включени една поредица от очаквания на повечето от тези, от които зависи той да бъде прият. Вижте как го каза хубавичко, очаквания, нали? Искате ли аз да го кажа малко по-директно? Никоя партия в този парламент няма да посмее да излъже пенсионерите, които чакат актуализацията на пенсиите, или младите семейства с облекченията данъчните, или бизнеса, който иска да продължи да получава компенсации. Твърде много врагове ще си отворят във време, в което... Не, само врагове. Отишло на предсрочни избори. Ако стане малко по-настрани очакванията на пенсионерите, нали, защото те най-често са, как да кажа, полето и инструмента на правенето на политика, но вътре в този бюджет има и много ясни, много конкретни пари, които ще отидат при ни ясни, конкретни хора, нали? И всичкото това нещо отдавна и предварително договорено, все едно кой как е гласувал по време на гласуването за оставката на Минчев. И оттам нататък е трудно да се допусне, че те интереси ще бъдат така пропилени с лека ръка, защото те не са никак малки. Господин Стойчев, чувате ни, нали? Да. Вие какво мислите в тази политическа суматоха, когато парламента започва следващата седмица с извънредно заседание, за да обсъди поискания от ГЕРБ вот на недоверие на правителството? И в сряда ще е ясно, продължава ли промяната или вървим към спиралата на предсрочните парламентарни избори? Ще бъдат ли направени тези промени в бюджета, актуализацията му, за да може обещаното да бъде получено от хората? Защото сега в този политически разговор аз ги чувам да го обсъждат като нещо, което вече ще се състои. Те дори не допускат, че е възможно интереса им да бъде пропилян точно заради политическата криза. В часове можем да критикуваме бюджета и мерките, и ние го направихме в Тристранния съвет. Часове критикувахме и не бяхме чути, независимо от, така да се каже, подадената ръка. С добро чувство критикувахме, с идея по-добре да се таргетират мерките, по-добре да се насочат към същността на въпроса, който е енергийната ситуация, която всъщност ражда инфлацията, но така или иначе не бяхме чути. От тук нататък струва ми се, че е по-добре да имаме в страната прият бюджет, независимо дали ще падне или не правителството. Дори да падне, пак прият бюджет дава една по-голяма степен на сигурност. Представете си, че хем падне правителството, хем бюджета не е актуализиран, минаваме най-вероятно въртележката, после служебен кабинет с 3 месеца вързани ръце, ако не е актуализиран бюджета, и задълбочаване на проблемите. Така че моя призив е, независимо, че са недобре обмислени, недостатъчни, неадекватни мерките, бюджетът да бъде прият. Това би било една стабилност. Все пак, макар в цялата обща криза, една стабилност ще даде на страната. А пък след това нека се разправят политически и да вървим на избори. Възможно ли е, ако има ограничено време този парламент и е така блокиран, защото ние виждаме, че има проблем дори с кворума му, това излизане на Има такъв народ от управляващата коалиция, все пак да се стегне и да направи няколко неща, без които, освен че ще разочарова избирателите и това може да повлияе на изборните резултати от предсрочените избори, това ще загуби за страната и много голямо количество европейски пари, които очаквахме да дойдат по плана за възстановяване и развитие, срещу което обаче трябва да се поправят 20-ти на закона, или пък закона за енергетиката, където да бъдат генерално решени въпросите с енергийните компенсации за бизнеса, закона за обществените поръчки. Сега за КПКОМПИ ми се струва, че е излишно да питам, защото там дори в управляващата коалиция няма съвсем ясна стратегия. Господин Стойчев. Вижте, във всички случаи, ако се тръгне по посока на избори, ще имаме няколко седмици поради конституционните процедури, които се предвиждат, в които ние ще имаме правителство в оставка, но ще имаме и работещ парламент. Тези няколко седмици са от изключително значение
и при добра воля те могат в това време депутатите най-важните неща да прогласуват. Пак ще повторя, ако трябва да отидем на избори, да, такава е демократичната система, такава е процедурата, това не бива да ни плаши, но същевременно не трябва да забравяме, че резултатът от едни нови избори няма да е кой знае колко различен конфигурацията, която ще получим от тази, която имаме в момента. Най-вероятно ГЕРБ ще има малка преднина, ще е първа политическа сила, но все още е в изолация и едва ли ще може да се състави правителство. Не се сещам с кого точно. Същевременно почти сигурно е, че продължаваме промяната ще се представи добре, но по-зле от колкото на предишните избори. Той ще има едно отстъпление, което ще направи още по-тежко формиране на конфигурация, подобна на сегашната. Да, вероятно ще имаме нов играч в парламента, партията на Сумянец, но ние не можем да очакваме някакъв пробив там, някакви страшно много места. Ако влезе тази партия, вероятно ще влезе, но тя ще бъде с 15-ина депутата, което е важно за баланса на силите, но ако седнем да смятаме внимателно, ще видим, че отново ще стигнем до един, вие правилно казахте думата клинч, но и напред, и назад. Миналата година, още преди да почне цикъл от трите избори, аз казах, че влизаме в серия много избори, не просто от 3, не от 5, не от 10. И винаги давам примера с Италия, която преди години трябваше да чисти своята политическа система, да се пренастройва. Ами за около 25 години минаха 50 правителства и, както казват старите хора, водата мина през много камъни и се прочисти системата. Да мислим, че нещо, което е затлачвано 30 години в България, е така, ще дойде някой или ще стане някаква коалиция, която ще оправи нещата, е прогрешно. Трябва да се готвиме за много дълъг политически цикъл, много внимателно да мислим кой да гласува и къде са му интересите на всеки един човек. Същевременно максимално активни да бъдем, тъй като, за съжаление, аз очаквам едно по-ниско равнище на гласуване. Едва ли ще излязат повече от 2 милиона и половина българи да гласуват, което е близко до 50%, което вече ще създаде съвсем друга картина. И не обвинявам по никакъв начин хората. Те имат своите основания да са разочаровани. Освен това имат своите основания да са крайно недоволни от ситуацията, тъй като виждаме, че инфлацията с огромен темп изяжда и спестяванията им, и текущите ежедневни им живот е поставен на много голямо изпитание. Тази инфлация в България, каквото и да разправя това правителство, каквото и да разправят тези хора там на власт, в значителна степен е породена от неадекватни, ненавременни мерки в страната. Да, 7, 8, 9 до 10% можем да приемем, че е отражение на световната криза. Всичко над това, 5-6%, които всъщност са които... Така е, и германците са недоволни от... Наша работа. И германците, чухме, че са недоволни тази седмица от мерките, които е предприело тяхното правителство. И те смятат, че макар и с външни фактори, инфлацията има доста проблеми и в вътрешната политика. С други думи, при нас не е различно, но господин Манолов, кое е онова, което би работило за интереса на българските граждани и което не трябва да забравят политиците, сега докато разрешават проблемите си и мислят за конфигурациите в рамките на този парламент или пък след едни предсрочни избори? Какво са длъжни да направят, ако са положили, ние ги чухме да изговарят на тази клетва за ръководя се от интересите на народа в всичките си действия? Аз не знам дали има такова нещо, защото с идеята да променяме нещо, което не знам какво е било, защото това, което трябваше да променяме, нали, сега сме промяната, което е нещо много хубаво. Ама това, което променяхме, беше европейското развитие, нали така? Тоест, боравенето с думички, така че да се харесаш някого, не е лесна работа и често пъти води до някакви странни резултати, но в политически оборот трайно се настани омразата. Нещо, което ние видяхме тук последните дни, продължаваме да го гледаме. Тоест, единствената разбра се ясно и експлицитно така се показа, че
единствената спойка на управляващата коалиция е омразата към тия, които са били преди тях. Защото се оказа, че те вътре помежду се мразат не по-малко. Това не е добро лепило. Тия турски сериали, нали, които всеки ден ни се поднасят под една или друга форма, не вещаят нищо добро. И аз не си представям коя е тая политическа рецепта, която ще ни изкара от това водовъртеж, защото и тези, които загряват по тъчнинята или някой от тях, нали, с идеята, че ще се промъкнат и ще седнат и те на суфрата, и там не се очакват кой знае колко добри неща. Сега в случая няма предвид партията, готващата се партия на Яне, защото и за нея нищо не знам, ма и по повод на нея пък излязоха някакви нещица, нали, предварително още, докато тече загравката. Нямам никаква идея какво ще се случи, но средата е отвратителна. Дали тая среда може да бъде променена? Аз честно казано не съм оптимист. А господин Стойчев говори за 50-те правителства, нали, в Италия, което не е най-светлият пример, пък и аз нямам впечатлението, че в Италия нещата са необратимо се променили към по-добро. И оттам гледаме всеки ден какви ли не неща. Въпреки че аз никак не харесвам позоваването на някакви външни примери, нали? Защото те биха могли да са показателни за България само при равни други условия, а равни други условия никога няма. Тоест ние никога няма станем италианци едно към едно, може би за добро, както няма станем и германци едно към едно. Тоест ние трябва да намерим собствения си път съобразно собствените си условия. Но пак казвам, трябва да се намери начин тази омраза, която в момента всеобща омраза, всеки срещу всеки, някакси да отида на заден план. Това не е невъзможно да стане, но той иска първо добра воля и второ исках да кажа мъдреци, ама дали няма да стане прекалено така силно. Веднага възниква въпросът. Ние чухме в множеството интервюта, дадени тези дни от министър-председателя Кирил Петков, с кого никога няма да седнат да преговарят, още по-малко да правят нещо заедно. Това са ГЕРБ, да, ДПС и Възраждане. Точно така. Сега, вече ИТН, утре може би и ДБ, обръщат се към съвестта, към съвестта на отделни депутати в тези политически сили и разчитат, че до вторник, максимум сряда, когато е гласуването, ще намерят хора, които ще застанат от правилната страна на историята. Подобен прием... Това не е ли малко пресенциозно да определяш коя е правилната страна на историята? Когато си политик, това как да кажа? Меко казано е малко нахалничко. Подобен призив имаше и към президента. Да. Точно пък на президента да обясняваш коя е правилната страна на историята. Говоря за позициите, не за личността. Малко, меко казано, претенциозно, но кой съм аз да ги казвам тия неща? От друга страна пък президента, а вчера и лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, чухме да говорят за една ситуационна коалиция на евроатлантическата ориентация, която да реши такива неотложни въпроси. Румен Радев дори напомни на правителството, че то носи от своята тежка отговорност, независимо колко дълбока е политическата криза и че трябва да решава въпросите така както следва, а не за каквото има сила. Господин Стойчев, искам и вас да попитам, кое е по-малкото зло в случая? Да се намали егото в този политически разговор и да се потърсят 3-5 или колкото се намерят консенсусни въпроси, около които да се даде още малко живот на този парламент, било то с експертен или някакъв друг кабинет, или в крайна сметка да се доверим на демокрацията, която е най-доброто измислено нещо, а тя се упражнява чрез избори и да отиваме отново до машините, до урните, защото май ще върнат междувременно. Ако за нещо намерят време да направят, може би това ще е промяна в изборния закон и връщането на хартиената бюлетина. Какво мислите? Вижте, не бива някакси така да правим от демокрацията някакво чудодейно средство. Демокрацията е един разумен набор от формални правила, които в историята виждаме, че е доказано, че е добре да бъдат спазвани и че в крайна сметка
създават условия за едно по-добро управление, но само създава условия. Необходимо е всички политици, които са активни в момента и са в парламента и които смятат да бъдат в парламента, да дадат крачка назад. Крачка назад от една, как да кажа, морално затъване. Всички се опитват да водят битката на полето на морала, но по един крайно неморален начин. Просто наричат опонента си крадец и мафиот. Всъщност единственият резултат от всичко това е, че българите масово са убедени, че всички политици, независимо от техния свят, са крадци и мафиоти, и това обезверява хората. Трябва да се спре с това замеране, с тази непримиримост, с тези червени линии. Видяхме миналата година на три пъти тези червени линии, докъде ни доведоха. Нищо добро няма да ни доведат. Необходимо е, крайно необходимо е да се намери разум и разумни политици, независимо колко се мразят, да се седне на масата заедно, просто да се закуват 5-6 приоритета. Те не са повече, ние не можем повече от това да направим. Да се сложи ясен хоризонт във времето. Очевидно е, че ситуацията е такава, че изкарване на пълен мандат, 4 годишно управление е химера. Не вярвам да има нормален човек, който да го вярва. И ако това е така и всички го разбираме, то далеч по-добре е да се договарят за по-къси периоди на управление, за постигане на конкретни цели, които наистина ще бъдат спасителни за икономиката, за хората, за тяхното всекидневие, отколкото да се води тази, правилно каза президента, кални борби. То е толкова некрасиво. До вчера си бил партньор с даден човек или с дадена партия. На следващия ден най-тежки думи за кърци и така нататък. Ами добре, вие имате цялата власт. Като знаете, че има отсреща крадец, защо не сте го арестували? Ако знаете, че има мафиот, нали, вътрешно министерство е ваше, ми арестувайте го този мафиот. Тоест, обесценяват се думите, хвърлят се обидите, а после знаем, че хвърлената дума, тя тежи, тя много трудно се преодолява. Не владеят изкуството на мълчанието нашите политици. Трябва да ви кажа, че същите въпроси ги задаваха продавачките в кварталния ми магазин снощи. Когато се опитах да пазарувам, те бяха заети с оспорване на висок тон политическа дискусия. Ако има някакъв ефект, на който да се радваме, то е, че политиката се върна в разговорите на хората. До сега се оплаквахме от една апатия. Това не съм сигурен, че непременно е добро. От ниска изборна активност. Сега всички говорят за политика. Всъщност, ако се вгледаме в нещата, ние не сме имали от 2009 година правителство, което да управлявало пълен мандат. Малко се говори за това, нали? Виката, бе, Борисов управлява нам си колко години, ама то управлява нам си колко години с 3 или 4 или колко бяха там правителство и по средата имаше един Орешарски за година и нещо. Тоест, някакси се това нещо стана като че ли традиция тук в България, защото преди това сме имали само 3 кабинета, които са управлявали по 4 години, всичките преди това са били на такива по-къси периоди. Но ако се върнем към това, за което тук общо дето си приказваме концентрирано, това са отношенията между тия, които управляват. Тези хора, които се появиха от нищото, нали, продължаваме промяната, не че са първите, изведнъж решиха, че държавата всецяло им принадлежи, могат да правят в нея какво си поискат, без да се съобразяват с когото и да било. Разбира се, това си има своето обяснение, в които няма смисъл да вървим чак толкова надълбоко, но това е вредно. Всички други, които са се въртяли в тая работа на една или друга позиция, те са минали през едното и през другото и са знаели къде трябва да внимават и къде са, как се казва, чурок дъските, на които не трябва да стъпват. Да, нали? Казва, че точно държавата ни е на това дередже, защото всички са се огъвали, правили се компромиси. В крайна сметка държавата ето довежда. От мафията и те за това сега така смело. Да, но поведението на квартален бабайт също не е печеливши и не води до добро, което виждаме. Даже са благодарни, че няма този житейски политически опит на компромисите. Ми не знам, аз не ми се коментират тия неща, обаче оня ден няма да обяснявам защо, ми изгледах целият този дебат по гласуването на оставката на председателя на парламента. Аз видях неща, които не знам кой си мисли, че звучат убедително. Излиза някакъв млад човек и чете някакъв текст, написан не знам си от кого. Нали, излиза друг, декламира някакъв чуж текст, нали,
научен на изус. Не знам кой си мисли, че някого убеждава и в това, което чете или говори за учено. И че това е някакъв елемент от политически дебат. Не, това е имитация. И така няма да стигнем до никъде всъщност, ама дори тия деца сбиха, нали, там на пътеката, звучаха по-убедително от това. Нали, защото в тази работа поне има някаква автентична емоция. Ами това било актьорски талант, каза господин Хамид Хамид с малките ръчички, който не можел да бутне изполин като Настимир Ананиев. Но, бутнал, както се казва, това е няма значение. Хумористичната част. Тъпо е, ама поне е по-автентично от това да декламираш, да четеш или да декламираш написани от други текстове. Господин Стойчев, вие като анализатор, защото освен, че сте ръководител на една работодателска организация, все пак кариерата ви е свързана с политическия анализ. Мислите ли, че това прегрупиране на силите в Народното събрание имаше за цел просто да дисциплинира Продължаваме промяната, да им покажа, че не всичко зависи от тях, че във всеки един момент могат да се спънат в нещо като друго парламентарно мнозинство, или действително иска да ги смени и изхвърли от политическия пасианс? Пак ще повторя, не е красиво, когато някой тръгне да пада, човек да го рита. Не е само черно това, което направи Продължаваме промяната, но те допуснаха една феноменално голяма грешка, която всъщност е в основата на всичко, което се случи след това. Те със своите 6-700 хиляди гласа помислиха, че българският народ им е дал да карат влака сами. И започнаха и така да се държат още от първия ден. Това е абсурдно, защото те всъщност реалната подкрепа имат на всеки десети българин, и ти с реална подкрепа на всеки десети българин да мислиш, че самостоятелно можеш да правиш каквото си искаш, е безумие. Това е фаталната им грешка. Те така започнаха. Нямаше диалог още от самото начало. После тръгнаха да правят коалиция, но не коалиция, която да се съберат и да седнат на една маса лидерите, а се разговаряше двама по двама. Когато се види, че няма предпоставките и условията да се постигне необходимото коалиционно взаимодействие, просто не се прави коалиция и се отива на следващи избори, четвърти, пети, шести, няма никакво значение. Защото какво спечелихме ние с тези 6 месеца? Да, всички искахме, всички ни беше писнало, трябва ни правителство на всяка цена. Е хубаво, направихме го на всяка цена. И къде сме в момента 6 месеца по-късно? Именно с едно правителство на всяка цена. Тоест една ситуация, която е по-лоша, отколкото беше преди 6 месеца. И тя е по-лоша, защото кризата продължава, енергийната да се развива, отсъстват адекватни мерки, цената ни затъва. Стъпка назад всички трябва да направят. Трябва да си избият от главата идеята, че ще карат самостоятелно влака. Трябва да си избият от главата идеята, че могат да обиждат опонента и че това ще бъде забравено. Да, нека се критикуват, нека спорят за идеи и за програми и така нататък. Но в момента, в който ти наричаш своя опонент мафиот, и утре ще трябва да преговаряш с него за коалиция, ми няма да стане, няма как да стане. И второ, тази морална поза, която взеха тези момчета от Продължаваме промяната, някакси най-светлите, най-чистите, най-белите. Еми, не е така, просто не е така. И всички го виждаме, всички знаем. Няма по-бърз път към провал на едно политическо взаимодействие от морализаторската поза. И другото, което им изяде главата, е, вече става съвършено ясно, двойствената политика по отношение на националния интерес, свързан с Република Македония, и какво те се опитват да направят, което далеч не е свързано с национални интерес, а е свързано с техните лични биографии. Това не може да бъде простено. Няма как българския народ по този въпрос да прости. И въпросът изобщо не е исторически спор. Не става дума. За история не бива да се спори. Това е безумно, безспорно, разбира се. Но става дума за настояще, за практика. Какви са правата на българите? Пише да няма в... Апропо, по темата
Русията, македонската, думата българи. Темата е Македония, димна завеса, каза Кирил Петков. Това е фалшива новина за двойната външна политика и точно заради това той се отстрани. Точно заради това той си отива. Просто да говори проблем, такива глупости и съжалявам. Не му остави отива решението в ръцете на Народното събрание и изпрати френското предложение първо в Комисията по външна политика, след това и за дискусия в пленарната зала. Не, той го изпрати. Френското посолство внесе това предложение, това, което аз искам да кажа, което е абсолютно недопустимо. Абсолютно недопустимо. В българската конституция е записано кой може да внася нещо в парламент. Това е българското посолство в Париж да внесе нещо в френския парламент. Ето, какво ще стане? Ако междувременно българското правителство е решило този път да бъде директно към парламента. Ако българското правителство внесе всичко окей, само че факта е такъв. Френското посолство внесе някакъв документ в българския парламент, което е истински абсурд. Когато аз в моето институционално качество, което е описано във всеки закони, искам да направя нещо в Народното събрание, аз отивам и търся съответната парламентарна група или министър-председателя през правителството или президента през президентство, институции, които имат право да се обръщат към Народното събрание. Тук не, някакво посолство отива и внася, нали? И ние трябва в това да намерим, може би, националната си гордост ли, кое? И то по въпрос касаещ националната ни гордост. Това е истински абсурд. Абсурд на абсурдите. Но ето, ние сме свидетели на това. Нали? И никой не се намери да им каже, чакайте, вие къде се намирате? Къде се намирате вие? Но тази работа казвате, ще продължи, но ако се върнем обратно към това... И президента го каза вчера, проблем, макар с други думи. Да. Премиера не е куриер. Големия проблем е, госпожо Янкулова, че тези хора, които сега управляват държавата, се събраха около отрицанието, а не около съзиданието. За тях беше много важно, единственото важно беше да не допуснат европейското развитие, нали, ако разшифровам името на ГЕРБ, отново до властта. Нали, и оттам се почнаха мафиоти, те си присъдиха това да обясняват кой е почтен и кой не. Тук, ако ми позволите да цитирам моя предшественик доктор Тречев... Парадоксалното е, че тези, които искаха да изчегъртат ГЕРБ, сега са принадени към... И те са сега мафията. ГЕРБ в една своеобразна коалиция, която иначе Слави Трифонов отрича. Ако ми позволите да цитирам моя предшественик доктор Тенчев и много добър приятел, човек, който страхотно обичам и уважавам. Борбата с мафията в България винаги се свежда до това кой да я оглави. Свидетели сме отново на същата тази, на същия този процес, нали, защото няма какво да се заблуждаем и господин Стойчев го знае много добре, той го и намекна апропо в нещата, които говореше. Така че тия приказки, нали, тия са мафия, пък ние сме почтени, те са абсурдни, никой не им вярва, никой не ги взима на сериозно тия приказки, защото ще цитирам пак един отколешен български политик, в тая държава всички сме братовчеди. Ти горе-долу знаеме какво става. Да, твърде много научихме напоследък. През последната седмица за случващото се под чаршафите на някогашните партньори в управлението, научихме повече, отколкото ни се искаше да знаем. Не, и какво се случва между чаршафите на някой от сегашното управление? Така, да. Господин Стойчев, как гледате на версията, че всички неблагополучия на промяната идват от това, че е бръкнала в кошера на грабежа през пътно строителните обществени поръчки, като е върнала държавата на границата на капитан Андреево, и това са все огромни дупки, през които изтича публичен ресурс към кукловодите от зад кулисите, които сега просто не могат да понесат това изпразване на чекмеджетата. Това е една празна и глупава риторика. Ако беше само такава, обаче с мед да ги мажем. Проблемът е, че те задълбочиха проблемите. Да, добре, всички знаем, че в пътното строителство са извършвани нарушения, кражби, както искате го наречете. Но за това трябва да има разследване, съд към конкретни лица и конкретни фирми. Те направиха най-лошото. Те дамгосаха всички ги сложиха, които са в пътното строителство, под един знаменател. Спряха да плащат там. Много от тези фирми са свършили работа.
плащат лизингови схеми за... Да, ние миналата седмица говорихме с строителите. Цял един бранш, да, цял един оказа бранш, се, че от 6000 строителни фирми, 20 бяха назовани от министър-председателя като големите играчи в бранша и свързани с олигархията, но страдат всичките 5980, които на всичкото отгоре чакат, но не са проверени, за да се види кой това как намекна, е свършил работа. Това намекна господин Стойчев в това, което говориш. Който и да дойде, каквато и власт да се случи в България, тези, които ще строят и ще поддържат пътя, ще бъдат едни и същи. Защото създаването на този капацитет е нещо изключително трудно, сложно и много скъпо. И няма сега, както сме имали днеска Иванов, Петров и Стоянов, утре да дойдат някакви съвсем различни и за два дена да направят капацитет да строят път. Те строителите казаха, че и от чужбина да дойдат, пак ще е същата ще работа. Като подизпълнители. Точно така, ще е същата работа. Тоест, тая стигма върху цял един отрасъл е абсолютно глупава и тук съм 100% съгласен с господин Стойчев. И там да се говори за мафии, за такива неща е нелепо. От друга страна е важно и хубаво да знаем, нали, че да си припомним, по-скоро всичко го знаем. Политическият процес е такъв, че политиците гледат първо себе си, нали, и след това всичко останало, ако нещо остане за нас, така да го кажем най-общо. И е хубаво, когато накрая, след като политиците и техния кръг вземат това за тях, накрая за нас наистина да остане нещо. Докато тук към момента нищо не се вижда. Вие споменахте плана за възстановяване устойчивост, аз съм го говорил и друг път. Аз лично никак няма да съжалявам, ако този план за възстановяване устойчивост се провали, но за сметка на това си запазим комплекса Марица Исток. Никак няма да съжалявам. Някакви смешни 7 милиарда, които 7 милиарда тук се завъртяха през увеличените цени на електроенергията до средата на година. Не, това е един друг дълъг разговор. Но в Европейския съюз има ревизия на така наречената зелена сделка, понеже енергийната криза охлади всички оптимистични намерения за бързи срокове, в които се отказваме от вредните за околната среда енергийни производители. Завършим с една прогноза, аз знам, че тя е най-сложната, че затова трябва човек да има свръх дарби, гадателски. Още повече, че поне знам на къде вървите, ако се окаже вярна прогнозата, че тече процес на репазаруване, че другите пък пазарували в депутатите на промяната, тогава вече турския сериал ще стане съвсем вълнуващ. Да, и това исках да попитам. Разбира се, не точно в този вид, но понеже премиера продължава да вярва, че съвестта на някои 6 или там малко повече депутати, колкото е нужно, за да се гарантира мнозинството, ще се събуди до вторник, сряда. Господин Стойчев, ще има ли такъв хепи енд според вас? Пълна илюзия е някой да си мисли, че като се стигне до заветните 121 депутата, нещо ще се стабилизира. Нищо няма да се стабилизира, ние имаме този опит, знаем от годините, това не е достатъчно. Гърнето е счупено и то здраво няма да стане. Колкото до прогнозата, трудно се прогнозират детайлите, но ситуацията е такава, че поне едно нещо можем да прогнозираме твърдо и то да бъде наша отправна точка, какво правим и какво мислим за напред. Това е, че кризата, в която в момента се намираме, е в самото начало. Най-голямата грешка, която бихме могли да направим, е да си мислим, ето тя вече свършва кризата и идват някакви слънчеви дни. Не, ние сме в самото начало, както на енергийната криза, така на политическата, на глобалната криза. Целият свят се преформатира. Минава се на съвършено нови правила, които ние не ги знаем какви са. Но във всички случаи ни очаква период не от месеци, а от години, в които ние ще бъдем в влошаваща се ситуация. И ако познаем това, ако съм прав в тези думи, надявам се, че съм прав, за съжаление, то изводите са лесни. Стъпка назад, преставане на политиканстването, не са ни необходими икономически месии, не са ни необходими някакви, откъдето ще и да дойдат по света геничета, които да ми разказват как ние сме най-умните в България и ще направим цялата страна в батерии, ще си светиме с батерии, защото това е безумие, никой не го прави, това е малоумие. Трябва да се прекрати с всичко това.
растеж, той има читав политик, опитен, всички те да се съберат и наистина да се направят, да се направи кратка програма. Очевидно ще ни очакват кратки управления, като знаем, че ще ни очакват кратки управления, по-добре да ги планираме такива, да минат на година, година и половина, две договорености, които да се изпълняват и пак да се отива на избори и пак, докато преминем по някакъв по-нормален начин през тези времена, които ни очакват. Вижте, при положение, че са напечатани, няма да сбъркам, ако кажа, мисля, че бяха към 17 трилиона евра и долари. Ами, това всичкото трябва да изгори. Ние сме в началото на процеса на изгарянето. Благодаря ви за участието. Кризата тепърва започва и ако някой си мисли, че едно благоприятно гласуване в парламента в сряда е повод за празнуване, каза господин Стойчев. Това исках да кажа, че сега сме трябва да отмени юни, резервацията. Сега сме месец юни и сме се хванали за зеленото, нали? Черешите са вече 3 лева на пазара, нали? Не като миналата седмица, когато бяха 30 или по-миналата. Хубаво е да мислим какво ще стане през ноември. Нали? И сега, когато през юни гледаме неща, които е поредно да стават през ноември, трябва да сме истински притеснени. И да си опичаме акъла. Това искам да кажа всъщност. Но не съм никакъв оптимист по тая тема. Добре, благодаря ви. Да си опичаме акъла. Кризата не завършва, а предстои. Това е нашата своеобразна социология, с която започнахме неделя 150 и в която включихме анализа на синдикалиста, президент на КТ Подкрепа Димитър Манолов. Чухме по телефона и председателя на Съюза Произведено в България и социолог Кънчо Стойчев. Продължаваме след минута разговорите в предаването с политиците, защото е много важно как те чуват този обществен разговор и как си мислят, че могат да направят живота на своите избиратели по-добър, за което сме ги изпратили в парламента.